Що за въпрос? Стречингът или разтягането преди тренировка, по време на тренировка или след тренировка може да бъде причината да не постигаш добри резултати и всъщност да не успяваш да покачиш мускулна маса във фитнеса. Здравейте, привет и добре дошли в канала ми, в който си говорим за здраве, спорт, правилни тренировки и хранене. В това видео ще споделя с вас дали стречинга е ефективен или пък опасен. По-скоро ни вреди или помага. Можем ли да качим повече мускулна маса чрез него? Останете с видеото, защото предстои да разберем. Стречинга е нещо, което много хора правят по време на тренировка с цел да удължат мускулите си, да повишат тяхната гъвкавост и да намалят тяхната скованост и напрегнатост. И въпреки, че науката доказва, че разтягането след тренировка може да доведе до повече мускулна маса, то тези изследвания са направени предимно върху животни. Ето виждате, тук съм нарисувал една мишка, не съм много добър в рисуването, но пак е нещо, така че представете си, че това е мишка. Okay. Тезата, върху която се крепят тези изследвания, гласи, че ние трябва да правим активен или пасивен стречинг по време или след тренировка, защото това би довело до повече време под напрежение на мускулите, следователно това да помогне и за повече изграждане на мускулна маса. И докато изследванията върху животни доказват, че стречинга е ефективен, то изследванията върху хора всъщност доказват, че стречинга не е ефективен. На кое да вярваме? Ами ние сме хора, следователно ще вярваме на проучванията, които са проведени върху хора. Нали така? Изследванията върху хора пък показват, че не се появява значителен ефект след стречинга за хипертрофията. Тук ще вметна, че аз не съм от хората, които избират да изпадат в крайности и да се доверяват изцяло на науката и изследванията, които се провеждат. Не обичам да изпадам в крайности, затова понякога обичам да си правя лично проучване на нещата, как това би се отразило върху някого друг или пък върху мен. Точно поради тази причина няма как да направя заключението, че стречинга е неефективен по отношението за повечето хипертрофия, само единствено защото науката и изследванията доказват, че това е така. Моето лично мнение, базирано на опита, който имам и информацията, която съм придобил и с която разполагам, е, че стречинга след тренировка или по време на тренировка не би ви довело някакви значителни ползи за хипертрофията и за изграждането на повече мускулна маса. Поне не и директно. Смятам обаче, че би могло да помогне индиректно и то последния начин. Когато вие разтягате вашите мускули, дали би било по време или след тренировка, независимо кога, вие всъщност по този начин удължавате обхвата на движение. Чрез самото разтягане и това ще доведе до по-голям стимул, време под напрежение за мускула, т.е. до повече хипертрофия. Както виждате, отбелязал съм по втора точка, че проучванията не са всичко и че стречинга води до по-големия обхват и до повечето хипертрофия. Точно каквото и ви казах преди малко. Някои хора дори споделят, че разтягането между сериите им помага мускулите им да не се вдървяват по време на тренировка, защото ако това се случи, те губят сила и не могат да изпълняват движенията в пълната им амплитуда. И определено има логика в това. Може да напишете долу в коментарите дали и при вас е така. Науката доказва, че интензивността на разтягане е най-важният стимул при индуцирането на повечето мускулна маса от разтягането. Тоест, това ще рече, че ако вие разтягате с допълнителна тежест или с по-голяма интензивност, това може да доведе до този ефект да имате повече хипертрофия. Най-общо казано, съвет ми към вас е или просто да изпробвате това дали работи за вас, или да останете до края на видеото, за да разберете кое ще ви помогне 10 пъти повече за постигане на по-добра хипертрофия. И всичко казано до тук, какъв е изводът? Ами изводът е да експериментирате. Експериментирайте с това и вижте дали работи за вас. Защото отново един негатив на всички тези проучвания и на науката е, че това проучване може да важи за по-голямата част от хората, но вие да бъдете от по-малката част от хората, която пък всъщност цялото това нещо да не се отнася за тях. Така че винаги гледайте критично на изследванията
и изпробвайте това върху вас. Смятам, че също така е важно да се отбележи, че стречингът, или по-простичко казано разтягането, може да доведе до редуцирането на производството на сила, мускулна ефективност и активация, а оттам и общия работен обем за самата тренировка, което ще означава, че няма да можете да изпълнявате всички ваши работни серии, което пък от своя страна означава, че няма да имате стимул за растеж на вашите мускули. Е, виждате ли как всичко е свързано? Така е в живота. От разтягането значително може да спадне и вашата сила и да не успеете да направите същите килограми, с които сте правили предната тренировка, което отново ще доведе до по-малък стимул, следователно по-малко хипертрофия, следователно по-малко мускулен растеж. Както вече разбрахме, дори сред проучванията, стречинга няма категоричен ефект за хипертрофията, та дори може и да попречи за увеличаването ви. Следователно, сега сигурно се питате, ама ти сега с това видео само ме обърка. Да разтягам ли или не? На този въпрос бих дал отговор лично на мен – не. Просто ако искате да го правите чисто от гледна точка подобряването на вашата гъвкавост на мускулите ви, то не виждам причина защо да не го правите. Правете го. Стремете се обаче да бъде възможно най-отдалечено от вашата тренировка. Дори след нея пак е вариант, но не и по време или преди тренировка. Защото, както вече отбелязах, има вероятност да попречи след това на вашето представяне и перформанс в залата. За тези, които останахте до тук, както обещах, ето ви най-важните неща, които ще са ви нужни да постигнете 10 пъти повече мускулна маса и хипертрофия. Придържайте се към основата, защото тя е най-важна, към есенциалните неща, а именно, на първо място, редовните тренировки с прогресивно претоварване. Както всички знаем, това е основният фактор за хипертрофия. Досещате ли се кой беше другия? Може да напишете долу в коментарите. На второ място е достатъчното количество калории, в които вие да се намирате в калориен излишък, за да качвате килограми. Но е важно и качеството на храната, нали така? Който е гледал предишното ми видео, последното в канала, знае какво имам предвид. Ако все още не сте го гледали, ще излезе горе в дясно на вашите екрани, така че не го изпускайте. Естествено, с калорийния излишък вие трябва да приемате и достатъчно количество протеин с всички тези калории. Протеинът е основният градивен елемент за вашите мускули. Трето, но не по важност място, остава достатъчната почивка между тренировките, доброто възстановяване и качествения сън. Не само количествен, а и качествен сън. Това беше от мен и тази мишка за това видео. Между другото, доста добре се получи тази мишчица, много ме изкефи. Нищо не мога да рисувам. Всъщност, кефи ли ви и вас? Ако искате да имате достъп до още такава полезна информация, знаете какво да направите. Абонирайте се за канала и харесайте това видео. Така ще помогнете на алгоритъма да препоръчва моите видеа. Няма да откажа и едно коментарче, дори и критика, защото няма перфектни хора. Благодаря ви и до нови срещи!